Всички правим грешки, но не особено умните хора често разкриват себе си чрез определени черти на поведение. Учените изследват кои навици и нагласи изобщо не са характерни за умните хора и какво ги отличава от останалите. Нежелание да се приеме гледната точка на другите. Глупавите хора обикновено спорят, за да докажат, че винаги са прави. Изследванията показват, че най-упоритите в споровете често са тези, чието знания и опит не са особено големи. Вместо да търсят нова информация или да преосмислят позицията си, те упорито настояват за своята правота. От друга страна, умните хора са отворени към чужди мнения и се стремят да обогатят гледната си точка. Постоянно се сърдят за нещо. Глупавите хора често изпитват раздразнение, дори когато действията на другите са неволни. Ако някой ги обиди несъзнателно, те веднага реагират остро, но рядко прекратяват връзките си с този човек. Тази емоционална уязвимост ги прави лесно манипулируеми. Умните хора обаче разбират, че негативните емоции изтощават и затова търсят начини да запазят емоционалния си баланс. Око за око, типично за глупавите хора, е желанието да отмъщават. Те проявяват агресия при най-малката провокация, като често влагат много време и усилия в опити да си върнат. Умните хора, от друга страна, разбират, че това е безсмислено. Те избират да вложат енергията си в продуктивни и градивни неща. Предоверяване на другите. Глупавите хора лесно вярват на всичко, което чуят, и рядко проверяват достоверността на информацията. Умните хора подхождат критично към новите факти и се стремят да ги проверят от различни източници, преди да ги приемат за истина. Желание за надмощие във всичко. Глупавите хора често се стремят да бъдат най-добрите във всяко начинание, без да осъзнават, че това е невъзможно. Дори в своята сфера е трудно да се постигне съвършенство, а още по-малко в няколко области едновременно. Умните хора разбират, че по-важно е да се фокусират върху личното си развитие и постиженията, отколкото върху признанието на околните. Нарцисизъм. Глупавите хора често се опитват да впечатлят другите чрез външни атрибути, като скъпи дрехи, автомобили или нови технологии. Те са склонни да харчат прекомерно, дори да задлъжняват, само за да привлекат внимание и завист. Умните хора обаче разчитат на вътрешните си качества и постигнати успехи, а не на външния блясък. Как да се справим с тези недостатъци? Психолозите съветват, че ако разпознавате себе си в някои от тези описания, е важно да се замислите и да работите върху промяната на нагласите си. Вместо да се стремите към надмощие или да се водите от емоциите си, опитайте се да развивате самокритичност, емпатия и желание за учене. Така ще можете не само да избегнете тези нежелани черти, но и да изградите по-пълноценен и смислен живот. Благодаря ви, че изгледахте видеото до края. Ако информацията в него ви е била интересна, моля, абонирайте се за канала и цъкнете камбанката, за да получавате известие за всяко ново качено видео. Благодаря ви отново и до нови срещи!